това наистина е страхотно. Какво си купила, Мейбъл? Не мога да повярвам, че просто го обожавах. Толкова е огромно. Аз ще опитам първо. Леле, това е невероятно дълго. Грешно. Вероятно съм много вкусен. Вкусно. Да. Виж балончетата. О, да, шоколадът. Трябва да го потопя. Опа! Аха! Усещам нещо. Не, засмуква се. Да го спра ли? Вау! О. Виж, шоколадовия фонтан стана розов. О, моли, размяме. О, сега е мой ред. Хъба-буба с шоколадов вкус. Никога не съм го опитвал. Вау! Виж мехурчето. И е толкова вкусно. А езикът ми е кафяв. Знаеш ли какво? Не ми харесва, че този фонтан е розов. Ще потопя дъвката си там. О, вау! Страхотно! О, да, нашият фонтан се раздели на две части. Вау! Изглежда, че сме го счупили. Само погледнете играта, която сме подготвили за вас и вашия смартфон. Играйте, събирайте понички и печелете. Изтеглете играта Multi-Distort от Google Play и App Store. О, не! Това са много люти спагети. О, не, мирише на... Нещо се е объркало. О, не! Това е вонящо сирене с мухъл. Мейбъл, ти започни първа. Добре. Как мога да се справя с това? Чудя се, ако го оближа, ще се счита ли, че съм го опитал? Ето го него! Толкова люто. Добре, нека изсипя целия шоколад в тези нудли. Може би ще стане по-меко. Добре, изглежда по-добре обаче. Уха е много по-добре. О, вкусно! Ех, какво е това петно? Съжалявам, Мейбъл, но това е сирене с мухъл. По-малко говорене, повече дегустация. Хайде! О, лесно е да се каже. Всичко мирише на това сирене в момента. Ще опитам да добавя малко шоколад. Може би това ще ми помогне да се отърва от миризмата. О, не, нищо не може да засенчи този мирис и този вкус. О, но го направих. О, вкусоти. О, не, Мейбъл, съжалявам. Ще те спася. Явно е нужна помощ от лекар. Сега ще ти направя шоколадова заливка. Определено ще ти помогне да дойдеш на себе си. Пъхни тръбата в устата си така. О, благодаря ти. Емали, Вече се чувствам много по-добре. Ти си истински лекар. винаги съм щастлив да помогна на моя приятел. Трябва ли да чакам? Трябва да започна да се тревожа. Банан и сметана. Този път няма изненада. Дори е малко скучно. О, имам идея. Сега ще готвим. Така е. Ще ни трябва тава за печене. Ще взема тази. Сега нека да вземем течен шоколад и ще направим шоколадов пандишпан. Малко брашно. Нека да го смесим. А сега нека го сложим в тази микровълнова. Перфектно! Сега можем да преминем към частта с бананите. Нека първо го обелим и, разбира се, нарежем на малки парчета. Ето го нашия пандишпан готов. Нека го извадим. Мирише чудесно. О, перфектно! Виж това! Сега да добавим няколко банана отгоре и малко сметана също. Вау! Перфектна! Но разбира се,
Никога няма твърде много шоколад. Така че нека го излеем отгоре. О, да. Аз съм... Виждаш ли? Това е какво? Нека го изядем. О, да, аз съм... Пускане на лиги. Вкусно! Никога не съм опитвал нещо по-вкусно в живота си. Вкусно! Хайде, не се разсейвайте! Лолипопите чакат. О, не знам защо ме наказват така. По-добре Изяш бих ял. цял лимон, отколкото този бомбон. О, ще бъде малко кисело. Знаеш ли какво? Просто ще поставя тези бомбони в фонтана. Да видим какво ще се случи. Вау! Погледни това! О, не! Моите развалени шоколади! Имаме си дискотека тук! О, вау! Най-накрая получавам нещо хубаво! Обичам чипс! А ти, Мейбъл? О, за мен са маршмелоу на малки пръчки! Вкусни! Жалко, че наблизо няма лагерен огън, за да ги опека като в детството. Но няма проблем. Вече са много вкусни. А с шоколад ще е още по-вкусно. Ами, наистина ми харесва идеята с тези пръчици. С тях ще е много удобно да държиш чипса и да го потапяш в шоколада. Спри! Това е толкова добра комбинация. Обожавам го. О, защо е толкова люто? О, ето го лагерният огън, който толкова исках. Мисля, че Моли няма да се обиди, ако направя това. Готино. О, не, това е перфектно. Това е най-добрия маршмелоу някога. Мисля, че приключих. Тина има само една пита мед. Не се получи повече от едно цвете, но оставиха на Ким цели 10 пити. Чудесно! А на Клой има цели 100 слоя. Нека започнем с Тина. Давай, Тина. Нека пробваме. Добре. Колко е вкусно! Обожавам мед. Знаете ли, той е толкова лепкав. И имам идея. Трябва да направим тостове. Изпращаме хляба в тостера. Точно така. Нека изчакаме. О, готов е! Хайде да го хванем. Точно така. И къде е другото парче? Упс, съжалявам, Ким. Мое! Точно така. Сега да направим сандвич. Тост, постави медена пита върху него и покрий с тост. Страхотно. Аха, сега да го пробваме. Вау, това е вкусно. Дори е по-добре от филийката с нутела. Вкусно. Вау, вау. Тина, това е страхотна идея. Но сега е моят ред. Имам 10 пита мед. Да опитаме. Никога не съм яла мед направо от пита. Това е толкова вкусно и сладко. Обичам го. Пчелните пити са толкова меки. И знаеш ли какво? Всъщност имам една идея. Ще си направя медено желе. Точно така. Нека пием фанта. И сега наливаме мед в тази бутилка. Точно така. Нека изсипя всичко в бутилката. Напръскайте с спрей за замразяване, за да замразите всичко. Уау! Когато меденото желе е замразено, можете да го опитате. Толкова вкусно! Супер вкусно! Наистина го обичам! Мед с вкусна фанта.
Страхотно! Хлои, сега е твой ред. Добре, нека да опитам. Нека започнем от най-горния. Имам цели 100 парчета. Мога да ям и да ям медните пити безкрайно. Колко е сладко! Кой би предположил, че е толкова вкусно? Медът тече толкова апетитно от пчелната пита. Какво може да бъде по-добро? О, вече съм заситен. О, да! Само като го видя ми става лошо. О, не! Не мога повече. Но не е останало много. О, добре. Чакай, това пчела ли е? Махай се от моята пита. Хей, откъде дойде този вятър? О, не, това е пчелната кралица. Идват право към мен. Моля, не ме ухапвай. Хлои, спаси се. Не трябваше да нараняваш един от тях. Помогни ми. Той ще ме изяде. Помощ! Това е Кока-Кола. Супер! Ким има само един буркан. Дори е тъжно. Но Хлои има цели 10. Тя е много щастлива. Те все още обичат Кока-Кола. Но Тина ги победи всички. Тя има 100 слоя от кола. Чудесно! Нека започнем с Ким. Хайде, Ким, продължи и опитай. Ще го направиш бързо. Днес нямаш късмет. Имаш ли идея как да отвориш буркан по различен начин? Да, знам какво да направя. Ще използвам молив. Трябва да трия капака на колата дълго време и след това бурканът ще се отвори. Ето, няма магия, само тик-ток трикове. Проработи. Сега вадим сламката и опитваме. Вау, вкусно е. Хлои, сега е твой ред. Наистина ли? Аз съм просто щастлива. Нека отворим кенче Кока-Кола. Вау, уха е вкусно. Готино. Наистина бях жаден. Мога да изпия всичките 10 буркана за няколко секунди. Знаеш ли какво? Знам какво ще направя. Хрумна ми идея. Отвори останалите кенове с кола. Да, страхотно е. Точно така. Супер! Готово е! И сега слагаме капачката на бутилката върху тях. Мога да изпия всичките 4 кутийки кола наведнъж. Вау! О, това беше мощно! Хлои, удиви ни, но сега е ред на Тина. Да опитаме. Имаш цели 100 кутийки. Как ще се справиш? Тук има толкова много кола. Хайде да започнем с най-горния буркан. Отваряме го. Супер! Готино е. О, излизат газове. Извинявай. О, няма начин. Колата е на път да падне. Внимавай! Скри се! О, колата се срути точно върху нас! Какъв кошмар! Има нещо нередно с тях! О! Те се разклащат! Ще експлодират! О, литри Кока-Кола се изливат! Разлитат се в различни посоки! Момичета, внимавайте! Могат да полетят право към вас! Тина беше повалена! Скри се под масата, докато всичко свърши! О, не може да бъде! Буркана лети право към нас! Сега имаш яйцата! Ех, това е отвратително! Хлои има едно яйце! Дори си късметлийка, защото другите имат повече! Ами, Тина има 10 яйца! Но Ким, погледни това бедно нещо, има 100 яйца! Ужасно е! Но ще отложим този момент! Нека започнем с Хлои! Хайде, пробвай! Добре, нека да счупя едно яйце и право в устата ми. Уф, колко е отвратително! Дори е трудно да го преглътна. Отвратително е, но не ми трябват черупките. Уф, гадно, нека ги изхвърля. О, съжалявам, Ким. Но изглежда смешно. Ако е така, дръж го на носа си.
Изглеждаш като клоун сега, но без червен нос. Това също е смешно. Сега, мой ред ли е? О, не искам това. Добре, нека опитай. Нека започнем с едно нещо. О, как мога да го изям? Така е, мога да си направя бъркани яйца. Те определено ще бъдат по-вкусни от ядене на сурови яйца. Нека го счупим направо върху тиган. Страхотно! И още едно. Нека да счупя всички яйца направо в тигана. Точно така. Сега нека затворим капака и да изчакаме. О, нямам търпение да го опитам. О, гладен съм. О, чакай! Помирисваш ли го? Мирише на изгоряло. О, не! Моите бъркани яйца. О, не! Изгорели са. Трябва да ям изгоряло. О, не! Това е дори по-ужасно от яденето на сурови яйца. Колко ужасно! О, не, Тина! Само ти можеше да направиш това. Това е най-простата рецепта. Добре, сега е ред на Ким. О, вече забравих за това. Добре, мисля, че имам идея. Защо трябва да го изям? Мога да бъда кокоша мама. О, и ми трябва само малко топлина. Хайде, малки пиленца, излюпете се. Ще бъда вашата пухкава кокоша мама. Вау, вижте това. Някой вече се е излюпил. Ура! Вижте моите пиленца. Толкова са сладки, толкова пухкави. Момичета, сега съм мама и имам много пухкави пиленца. Ох, толкова са меки. Искам да ги погаля. Ще те нарека сладурче, защото си толкова сладък. Ким, мога ли да взема едно за себе си? Наистина много обичам това пиленце. Кой би предположил, че Ким ще стане майка на пилета? Какъв прекрасен момент! Толкова